четворката, но все пак това е не чак толкова важно. Удар! Още една атака по фланга и пак футболиста подава над към Танкович този. Още веднъж атаката, която отново дойде по левия фланг на нападението на Пафос. Нямаше как да бъде спрян Жажа. Топката към вратата на Петър Маринов. Дали тук не трябваше да бъде набра позиция, възможност за диагонален удар. Жажа се спря. Петър Маринов. Листа на Пафос. Намери Марио Илиевски. Добра възможност е това за Бирсет Карагарен. Подаване! Удар в гредата. Има ли кой да направи добавка? Не! Сега Томръп но и прави удар. Марио Илиевски топ! Ето го хубавия пробив. Всичко започва от Неделко Пищевич. Опита за центриране на Бирсет Карагарен. Там топката срещна на пречната града. Томръп но и също опита удар. Талис игра с топката, за да я сложи на крака на Марио Илиевски, който от 3-4 метра, може би, щеше да скъса мрежата на кипърския отбор. Направи го, а сега Марио Илиевски притеснява отбраната на Пафос. Съборен е, тук имаше контакт. Лукасен, мисля, че бе човека, който извърши нарушението. Точно така, избутване в гръб, категорична дуспа. Трябва да погледнем къде бе нарушението. Мисля, че то вече бе в наказателното поле. ЦСКА 1948 най-вероятно ще получи дуспа тук. Да, абсолютно в очерта. С десния крак. Удар на Талис във вратата. Обратът е факт. След силното